Това соленки да е Накрая ще снимам и лицето. Защо това? Еми да се види кой а? е. Е, ще се съм аз, кой да е. сега кой да. Пуфна ли ти браш това? Кой? Пуфна ми, пухна ми. пуфна ми. Аз ли обичаш ли соленки? Да. Ма много ли ги обичаш? много ги обичам. Ама ако ни тръгнем днес, ако трябва да направим то умби.

12. По-голямо дядо. 14 години. Не, е много по-малък от дядо, че с 20 години. А, от bueno, баба? Но баба, че с 10. 12. Да. Са на клипши и губи. Ще има и говорим. Да го качим в моя и твой фейсбук. Да се имам фейсбук, а в или в YouTube. Да, и в моя фейсбук. Това е фейсбук, да. Щот, нали, аз имам. Ще е готово. Много умешни иска. Много ми. Па и това, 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 не е това, това, Не, това, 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 е това, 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 това,

И урига, бе, добре, че ти не може да пръгнеш. Бягай сега, ай, стига ти снимал. Ще си уригал, като в кърцар. Ай, ай, махай, стига ти си снимал. Що? Ще ми шо така.